А това ми е най-любимият момент, когато всички заедно си правим планове за ваканцията. Ето виж. Искаме игра! Искаме игра! Е, понякога става пълна лудница, но татко знае, че сега е по-леко от всякога. И всички у дома са доволни. Вижте. Купуваш леко, минимум за 10 лева. Регистрираш кода от касовата бележка и можеш да спечелиш страхотни награди за всички у дома. Ето ги наградите. И всички у дома са доволни. Леко е.